Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте с поделеното пътуване. Аз съм Игор. Аз съм Аладин. Аз съм Виктор. Аз съм Ники Илиев. Шегувам се, аз съм Ванката. И много се радвам, че отново така сме онлайн. Ванка, искате си да си Ники Илиев, ама... Аз съм бил в казарма и мога да се целя правилно. Скъпи слушатели, днес сме на запис, как се казва, не сме с видео, но пък за това сме пак в пълния състав, никой не отпадна, както обещахме в колата, но вие можете да гласувате кой да отпадне за следващия епизод, кой да видите всъщност на мястото му в колата, за да го направим. Така че ще редуваме епизод в колата, епизод извън колата, защото пък горивото не е толкова евтино. Разбира се, пък аз съм продуцента и на мене ще ми дойде много скъпо. Така се прави, караш на газ, евтино ти. Да, но уредбата ми е скъпа. Сега! Надявам се това, което направихме в първи епизод с грешките, които разбира се технически, нетехнически, идиотски от наша страна, вие успяхте да видите, да не са ви затурмозили, да сте стигнали до края, да сте чули финалните думи на Виктор, как той, например, ще ги хване влогарите за врата и само ако напишат нещо лошо или ако ни изкоментират по някакъв лош начин. Не, напротив, направете го. Виктор също ще го направи. Аз съм готов, очаквам всеки един влогър да изкаже мнението си за нашето видео от първия път, което направихме и ви казвам, че наистина ще направя видео, в което ще ви хейтя, без да се шегувам в момента. Той ходи на курсове за това. Едно известно време инвестира в тази идея. Той това работи. Да. Но за сега няма нито един пострадал ютубър и влогър. Да, защото към момента никой все още нищо не е отправил към нас. Да. Но още не ни знаят. Но всяка малка... Какъв беше? Малък гущер. Малък гущер иска да стане голям крокодил. Мечтае. Мечтае. И така, и ние също мечтаем да станем като големите крокодили и затова сме тръгнали по пътя крокодила път. Крокодила път. Сега, говорихме си много интересни неща, пяхме в колата днес, може също да измислим нещо с пеене, ще видим как тръгне разговора. Но, за да почнем от някъде, дай да обсъдим темите на изминалата седмица. Кой ще започне? Аз ли да почна? Най-актуалната беше Джон Малкович и тези... Не, че ние ще сме първите, които ще го коментират, но ние ще го изкоментираме най-правилно. Ние ли ще сме най-правилно? Ще сме най-заредени с тази идея. Аз давам път на вас да изкоментирате, защото аз, ако започна, пак ще имам много хейт от моя страна, а пък не искам да започвам разговора с лошо настроение. Добре, аз тогава веднага ви отправям един въпрос. Сега, говорим за бизнес в крайна сметка. Но в случая говорим за институция, която е така донирана от държавата с около 5-6 милиона на година. Дали? И редно ли е, след като в Гърция, доколкото разбрахме, там има... 55 евро ще бъде. Да, по-евтин билета, защото... Е по-евтин, толкова ще е най-скъпия, да. Колкото е началния в България. Да, но там, нали, разбрахме, че има някаква донация от организация. Сега, тук, нали, говорим верно за бизнес, така и така, така и така. Обаче, дали беше редно, при положение, че това е народен театър и се финансира с нашите данъци, билетите да бъдат толкова скъпи? При положение, че знаем доста от театрите в страната, които са на делегирани бюджети, крайна сметка, нали, завършват доста често и на минус, така или иначе. И ние продължаваме да ги донираме, защото това е важно. Сега, аз съм фен на Джон Малкович. За съжаление, няма да го гледам поради няколко обективни причини, но просто исках да ви питам, какво мислите вие по този въпрос? Като казваш, вие имаш предвид хората, които ще слушат, или хората, които ще гледат, или ние тук тримата, които сме се събрали? Сега, хубаво е, че го задаваш този въпрос, Викторе. Отправяме въпросът и към нашите слушатели, така че те могат да ни пишат, но ние ще го изкоментираме. И, Ванка, предлагам да не бъдат въпроси, а да бъде като разсъждение твое. Да, да, да. Да почнем от там, защото
твоето разсъждение ще породи разсъждение и в нас. Така че ти какво мислиш по твоя въпрос? Аз си мисля, че можеше така да бъдат по-евтини тези билети, при положение, че държавата, нали, донира така или иначе. Но пък от друга страна си казвам, ето, те пък свършиха, защото са ограничени. Така пък театъра ще акумулира някаква печалба, защото местата са колко? 700. Там някой е сметнал, че така ще се покрият всички разходи, вероятно, по цялото нещо. И мога да оправдая и двете тези, и така, и така, защото в крайна сметка не е да са останали билети и, нали, да каже някой, ами ето, те не можаха да си продадат билетите. Първо, има много превенюта в София, така че билетите няма да останат. Превенютата са повече, отколкото билетите, със сигурност. Така че, нали, може да ми се обиди някой, но аз ще дойде и моя ред, в който аз да кажа нещата, но да продължавай. Еми, в крайна сметка, смятам, че можеше да има някаква златна среда. Добре, ти ли, или аз, кой ще, айде ти. Добре, айде, аз, защото ще да ни изпусна нещо. Сега, казваш, че по-евтини можеха да бъдат билетите. Съгласен съм с тебе. Но както знаеш, всичко в тази държава, ако почнем от ваксините в самото начало срещу COVID, те се разпределяха между наши хора. Всичко се разпределя между наши хора. Ако бяха и билетите и евтини, и скъпи, пак щяха да бъдат разпределени между наши хора. Нали? В кавички казвам, не между мои, твои, на Виктор и на Ладин хора, но между наши хора, казано, нали, по оня език на народа. Така че не смятам, че и това е проблема. Има ли балъци, ще има и тарикати. Ситуацията с Народния театър в София. Това, което ти каза, е много важно, че това е народен театър. Това означава, че той трябва да е достъпен за народа. За народа. Не може при положение, че минималната заплата в България е 700 и колко лева? И 80 от януари. 780 лева. Ти не ходиш сам на театър, което означава, че трябва да отидете двама, което е 400 лева. Нали? Евентуално. Да. Евентуално за единия. Да. Ако има скъп, ако си вземеш от евтините билети. Ама ти видя ли залата? Повечето са всичко, повечето е на тази цена. Другите, евтините са на трети балкон. Аз съм бил на този балкон, когато спечелихме и кара за Гарвин. Бяхме най- да. Там отзад. И там трябва да ти кажа, че нищо се виждаше и беше много странно. Така, още нещо, пак ще кажа още нещо, за да предам топката към Маладин. Пак Джон Малкович и самото произведение, което ще си играе, и тук пак ще кажа, там се играят само двама човека, ще бъдат на сцената. Само двама човека. Това е пиеса, дуо пиеса. Това не е пиеса, в която играят 120 човека, да има тежки декори, да има много транспорт, да има много големи разходи. Да, Джон Малкович струва пари, това е ясно, но и държавата се включва като продуцент в това нещо, като, нали, в лицето на Народния театър. И това е авангарден текст. Казвам ти, че хората, които разбират този текст, които разбират този театър, нямат 400 лева, за да отидат на театър. Тези, които ще отидат на театър и могат да си позволят 400 лева да, за билет, мисля, че няма да разберат голяма част. Може да ми се обиди някой. А и ще е на английски? Да, още по-раз. Yes. Сега, Аладин. Ами аз спрямо тази тема съм така малко на два полюса, защото от една страна все пак това е Джон Малкович. И според мен за България това е едно чудесно събитие. Смятам, че нашия театър има нужда от подобен тип събитие, защото малко или много такова събитие вдига нивото. И, да свири часовника. Искам. Именно. И така, сега обаче другата тема е, че ако държавата се беше включила активно наистина активно да продуцира това събитие и билетите бяха на достъпна цена, според мен щеше да дойде и казуса с окей, България, държавата продуцира това събитие, но в същото време държавата мълчи за протеста, който имат артистите относно заплатите. И според мен това е
И според мен тук също щеше да има един много любопитен. Да, ние, понеже вчера. Два билета, да ме къса една заплата на актьор в Народния театър. Именно. Именно. И според мен тук също щеше да има много така. Смятам, че най-може би разумният начин това цялото да се случи, възможно най-леко за зрителя, щеше да бъде, ако се бяха намерили адекватни спонсори, които просто да подкрепят това събитие. Защото смятам, че ако наистина се беше случило това с държавата да даде тези много пари, тогава щеше да има този казус. А ние всички сме наясно, че особено последните месеци положението е много така на ръба. В Народния театър. В Народния театър и така това щеше да е. Според мен щеше само да предизвика още по-сериозен някакъв конфликт и реакции. Хубаво е обаче, че нали, като наблюдаваме това събитие, виждаме, че не само ние сме някакси, поне аз за себе си мога да кажа, че аз не съм само аз този нали, човек, който е на два полюса за това събитие. Забелязвам, че хора, които са супер ангажирани с театъра, много сериозно защитават тази цена на билета. И смятат, че тя е окей. Нали? Да, точно тя е окей, но виж, друго си мисля аз. Може би това ще отвори поле за частни продуценти да канят такива звезди, защото вероятно, както и музикалните концерти, има мегдан, както се казва за това, и се разграбват като топъл хляб. Ама. Но въпросът е да, ако беше поет риска, защото това е риск от частна организация, която е, нали, това работи, тя продуцира. Чакай. Това Народният театър го кани. Това е част от програмата на директора на Народния театър. Искам да кажа и аз за това. Да, и дали вероятно ще отвори поле за други такива, нали... Така, Ванка, ще почваме да дискутираме за това, като свършим с изказването на Аладин, ако той е готов, да продължим с Виктор. Ами, момчета, аз това, което искам да кажа е точно, че ние с Аладин вчера, точно вчера го обсъждахме това нещо с този казус за това... че ако се помогне на това събитие да се спонсорира от държавата, всъщност то това си е нож с две остриета, защото значи, има пари за Джон Малкович, обаче няма пари за Виктория Заладин. Не, Виктория за родните актьори. И някой ще каже, да, ама това е Джон Малкович. Да, да. Ама, това е аз съм в тази държава. Аз съм тук на щат от 15 години или 20, аз пълня, нали, зали и така нататък. Другото, което искам да кажа е, че много хора го сравниха с тези концертни събития на въпросни български изпълнители или чуждестранни. Така, да, обаче ако Металика е тук, билета за фронт стейдж не е по-скъп от 130 лева, разбираш ли? Да, могат да го видят, на хиляди човека, но тук могат да го видят само хората, които са в тези три представления. Ами тогава прави нещата така, че да могат да го видят повече хора на по-достъпни цени. Това не е, според много от специалистите, това не е представление за голяма сцена. Това е представление за малка сцена. Самия текст е доста авангарден. Добре, ти го каза това, но в крайна сметка, да. Това е, само името Джон Малкович продава. Сигурен съм, че голяма част от хората, които са... абсолютно съм сигурен, защото аз също не знам за какво става, за кой да реч. Но голяма част не са се докоснали до текста. Има там няколко човека в България, които знаят за този текст, знаят за автора, другите просто знаят за Джон Малкович. И даже съм сигурен, че пак ще кажа, част от хората, които са си купили билети, не са изгледали един филм на Джон Малкович. И той даже имаше в коментари в социалните мрежи, където казаха, че той е явно някакъв скъп сърбин. Това е сигурно бъртовчет на Мирослав Илич, защото е Джон Малкович. Нали? Така. Джокович. Да, или Джокович. Така че Виктор само да довърши, да продължим. Момчета, аз това, което искам да кажа, няма да споменавам известната личност, която го каза. Миналото година, когато се разбра, че ще идва Джон Малкович, този въпросен човек каза, ама това не е нормално, вие да каните някой, който ще вземе 400 000 лева хонорара, пък в същото време на Деян Донков заплатата да му е 600 лева и той направо, нали, вдигна така скандал, едва ли не.
Обаче онзи ден по телевизията каза, ами нормално е все пак, това е Джон Малкович. Същия човек. Да, същия човек. Какво правим сега? Играем на два полюса. А, чакайте, аз виждам, че на първа тема да се изкаже. Да, Виктор да се изкаже. Да. Аз съм на един полюс. И полюса ми е на мен, че неадекватно в среда, в момента в която се намираме, в която артиста получава такава заплата. В България. В България говоря. Да има билет от 400 лева в държавен театър. В Европа цените са такива, но актьорите не получават такива заплати. Именно, аз това казвам, в средата, в която се намираме ние като актьори. И в държавен театър. Сега, ако някой частен театър си го направи това събитие, може да си пусне билетите, ако иска и 5000 лева. Може да, да. Но тук говорим за държавен театър. Мен това би ме подразнило аз, ако бях на място на някой от там щатните. Добре, това е хубаво. Сега почваме да дискутираме вече на тази тема. Тук ти много добре отвори вратичката към това. Да, това е възможно в Европа, защото казват в Европа, като ходиме, плащаме такива цени за билети. Точно така. Но и актьорите получават заплати такива, каквито са. И аз ще кажа нещо, което може много хора да му упрекнат, но въобще не ми дреме, както по принцип не ми дреме. Не съм нали, щатен актьор, но защитавам щатните актьори и професията актьор. Тук в България професията актьор е свалена на едно много ниско ниво, не от актьорите, въпреки че те правят определени неща, заради които така да бъдат оценявани, като скандалите в Народния театър напоследък. Тази професия актьор, тя е изключително важна за обществото, за изграждане на общество, за духа на обществото, за висотата на самото общество. Ако погледнем от античния свят до всички развити общества, къде са артистите? И ще видиш колко артистите са по-високо, толкова обществото върви по-напред. В България много често се ползва тия правят цирк, тези правят театър, особено когато нещата се случват в Народното събрание. Това е пълен цирк, това е пълен театър. И аз имах щастието да се срещна с Балкански, собственика на цирк Балкански, да му взема интервю по повод това, че той ще прави нали, определена шатра, купола и така нататък за правене на цирково изкуство. И той го каза за първи път, аз го осъзнах по този начин. Той казва, и те казват цирк в Народното събрание. Те знаят ли какво е цирк? Знаят ли какво е да си цирков артист? Как може да сравняват едно велико изкуство, да го снижават до една махленска разправия? За да си цирков артист, там трябва да си акробат, трябва да си инженер, за да можеш да построиш сам шатрата, да продаваш билети, да укротяваш зверове на времето вече няма нали, в цирковете заради животните, но това е много сериозно. Актьорската професия също. Ние много често се шегуваме нали, на улицата и си казва, абе, ти намери ли си работа или още си в театъра? Нали ги има тези неща? И не могат хората да разберат какво и защо всъщност се стигна до там актьорската професия да бъде така омаловажавана, а тя всъщност е двигателя на духа, на изкуството, тя е синтетична, тя събира всички изкуства и един актьор трябва да поддържа тялото си, гласа си, разума си, за да може това общество да гледа нещо качествено. Ние кога ще имаме Джон Малкович? Никой не се запитва, кога ще имаме ние Джон Малкович. Защо имаме Василев на цигулка? Защо имаме определени такива артисти, които са индивидуалисти? Имаме Кристо, който Бог да го прости почина, нали? И такива много художници, които са индивидуалисти. Но кога ще имаме ние Джон Малкович? И защо нямаме Джон Малкович? Защото ние се отнасяме към актьорите по начина, по който се отнасяме. А се отнасяме към Джон Малкович по извисен начин. Ние нямаме добри актьори ли в нашия театър, нашето кино? И ми имаме.
Имаме, естествено, но, че имаме. Да, но, например, Асен Батечки, мой приятел, да каже за играта на Хоакин Феникс, че да се чекне неща най-лесно. Асене, не е лесно. Ние омаловажаваме с самите тези думи, омаловажаваме и актьорската работа и всъщност и нашата работа като актьори в България. Нали, като кажа, ние сме по-велики. Не, тук няма състезание. Ти можеш само да се състезаваш и се равноваш със себе си. Това е интересен въпрос, който поставяш, защото виж, дори ние имаме Мария Бакалова, която... Ама какво казахме за Мария Бакалова? В крайна сметка, нали, достигна до от Бургас до Холивуд и в крайна сметка какво се случи? Да, прав си. Да. И ние унизихме част от... Не, ние, аз ти, Виктор и Аладин. Така че това е по-скоро заложено по някакъв начин, според мен, в нашата погледа, народопсихология. Погледа към тази професия трябва да се промени изцяло. Не може да се промени, брат. Виж, нейният преподавател какво каза за нея. Да. В крайна сметка той е много сбъркан от цялата работа. Ма, да. На всички нива. А точно това трябва да се промени и вътре, за да няма такива скандали, както си говорихме за скандалите в Народния театър, защото те също свалят нивото на тази професия. Разбираш ли? Да. Това е Александър Морфов, човече. Това е изключителен режисьор, един от най-известните, ако не най-известния, жив режисьор в България. И да стигнеш до нивото да рисуваш, ти можеш да протестираш както си искаш. Али? Ние сме артисти, ние протестираме. Ма, има начини, човек. В смисъл, артистите навсякъде са били изключително ценени и са чакали хората да изкажат, те да кажат, артистите да кажат мнението си, защото то е било винаги много важно. Винаги политиците са се свързали с артистите. Искали са да изкопчат, да вземат малко от тяхната сила, от тяхната популярност. А ние тук какво направихме? Да. И в тази връзка, това... сега ние станахме много сериозни около цялото това нещо. Нали? Защото в крайна сметка всички ние сме много сериозно ангажирани с театъра и с актьорската професия. Но, според мен, ако ние самите не опитаме да държим едно по-високо ниво, казвам го във връзка с нещата в Народен, ами ние самите си сваляме нивото. И според мен това е основният проблем. Да, така е, ние не получаваме подкрепа отвън, ние по един или друг начин, нали, по-трудно постигаме някакви резултати, по-трудно финансираме проекти и изобщо, нали, всеки знае, че в театъра финансите са една много тегава тема. Обаче, точно както каза ти, Игоре, с едни такива изпълнения, един от най-големите ни режисьори, ами, нали, моите уважения. Аз съм изключителен негов фен и много харесвам представленията му, но за мен това не беше окей. Просто не беше това начинът. Ти си един от най-изключителните режисьори и правиш това, като всички знаем, че има много по-добри начини за протест. Ще се включа само много кратко, колеги. Нашия професор Чавдар Кръстев с ванката, където завършихме, той каза, вие с вашите действия носите отговорност за цялото актьорско съсловие. Ако се напие Игор, а то Игор е пияница, нали? Обаче ако се напие актьорът Игор, а ти актьорите са егати пияниците. Така че всичко, което правим, ние носим отговорност за цялото съсловие. Добре, сега чакай, това е интересно. Тук аз искам, извинявай, Виктор, сега те пускам. Тук идва момента, в който трябва да поставя въпроса. Добре, а редно ли е винаги да свързваме твореца, артиста с човека? Защото историята показва много и различни примери. Да оставим Виктор да си каже и после помислете върху този момент. Добре. Okay. Аз искам друго да кажа, момчета, в тая връзка за това обществото как ни приема като артисти, че стоим някъде назад, надолу или както искате го наречете. Аз искам да задам нещо, искам да задам един въпрос на хората, които ни слушат и хората, които ще ни видят. Ще се върна малко назад. Можете ли сега вие, уважаеми зрители, някои от вас, ако има, които смятат, че актьорската професия не е важна, можете ли да си представите сега, да се върнете в пандемията и да ми кажете какво правехте вие по време на пандемията? Слушали сте музика,
предполагам. Гледали сте телевизия. Филми. Предполагам. Гледали сте филми. Предполагам. Ай сега да си помислите какво щеше да стане, ако тези неща ги нямаше. Какво щеше да стане? И тогава да разберем и вие да разберете дали актьорската професия не е важна. И не само актьорската. И не само актьорската. Тук аз свързвам, нали, всички изкуства. Всички изкуства. Все пак ние сме... Ти си певец, той е певец, той е танцор, аз съм актьор. Нали, да. Кръга се върти, както се казва. А затова е много важно да се замислим какво щеше да правите вие, ако ги нямаше тези неща. Докато пътувате, слушате музика, докато седите вкъщи, гледате филми, предавания и така нататък. Дори слушат нас в момента. Да, дори слушат нас. Така че това е една такава тема, която могат да го разберат само, според мен, интелигентните хора в нашето общество. Да не ги разделяме, предлагам. Да. Да не ги разделяме. Извиня, добре, изрежи го това. Не, няма да го изрежа, но не да ги разделяме. Да. Сега, това също е много интересно, което ти казаш и е правилно. И мисля, че с въпроса на Ванката, горе-долу да заключим темата и да продължим, ако някой иска нещо да се доизкаже, да доизкаже. Но това, Ванка, което казваш, си прав. Но хората много трудно правят разграничение. Кое е актьора Игор и кое е Игор като човека. И те си представят, те в нашия свят, т.е. в техния свят, в мозъка си, те създават един образ. И този образ те очакват да имат, нали, такава проекция. И когато почине някакъв човек, който върши нормална работа, нали, нормална в кавички работа, ако мога така да кажа, например, счетоводител, касиер или нещо работи, никой не разбира, че е починал. Нали? Говорим си, е така, почина този. Но когато почине един артист, нали се сещаш какво се случва? Дали е музикант, дали е актьор, дали какъвто и да е, дали е художник, какъвто и да е артист, винаги в обществото има някакво ехо. Нали? Винаги обществото отива и дава почет, защото ние чепкаме там, където никой друг не го прави. А това е душата. И те хората допускат да бъдат чепкани там. И те искат едни чисти хора, готини хора. Да, понякога артистите са обладани от най-различни неща, за да могат да бъдат това, което са. И те ни ги прощават. Нали? Хората ни ги прощават. Дори ако погледнете сега, аз бях на част от протестите пред Народното събрание и една жена ми каза: къде са артистите? Къде са артистите? И аз казвам: аз съм тука. Аз виждам, че вие сте тука. Но къде са артистите? И аз искам да питам тези хора, които моята ни слушат. Къде са артистите? Имаше пандемия. Те правиха концерти. Да, създаваха неща. Имаше свободни представления в интернет. Имаше онлайн разходки в Лувъра, ако щете, и така нататък. Но никой не застана, много малко от хората застанаха в позиция да кажат: еди си какво си. За да не загубят какво? Фенове в социалните мрежи. Ние почнахме да се превръщаме малко в хора, които трябва да бъдем лайкабъл, харесвани в социалните мрежи. В момента има политическа ситуация. Има неща, които са изключително важни за обществото и актьорите дадат, че видиш, умират хора, те си правят снимки от Бали, братле, разбираш ли? В смисъл, те не взимат позиция. Правят се магистрали, на които същите тези артисти пътуват от точка А до точка Б, от зала в зала, и умират хора на тия пътища, защото са построени тъпо. Обаче уния си правят фотки, разбираш, снимки си правят насякъде. И хора като мене, които са шумни в интернет, нали, аз съм загубил много фенове, но те не са истинските фенове за мене. Приятели, съм спечелил много повече с моите позиции в интернет, отколко съм загубил приятелства. Тези, които съм загубил, не са приятели. Та искам да кажа, че и ние, за да можем да се включваме активно в обществените процеси, за да може, тъй като това, освен актьорската или професията на артиста, тя изисква от нас и това нещо да правим. Това, което сега е някакси мост между това, което ти казваш и това, което зададе Иван като въпрос, е следното, че когато си някакси лице пред хората, когато си едно име, което стига далече, нали, и е много познато за хората, ти имаш отговорност. И тогава твоето действие дава някакси коректив.
ние си казваме, аха, значи този човек, който като артист е на еди си какво ниво и прави това, какво означава това за, наш, за нас като общество? За мен това да разделяш артиста, нали, Аладин от човека Аладин, е в зависимост от това колко, както ти каза, какво ехо има твоето име, докъде то стига. Нали, ето преди малко Виктор също спомена едно лице, популярно, което има една позиция, след това има друга позиция, и ето защото това лице е популярно, то има ехо в неговата реакция. Нали? То отеква в реакция. По същия начин е и това. И според мен ние много деликатно трябва да си дадем сметка точно за този тънък момент, че когато ти си човек на изкуството, независимо, нали, в какво развитие и така нататък, твоите действия, нали, те отекват, и те се имат, чуват, имат ехо. И остават. Да, имат ехо. Това е според мен много важно. И ми ще дам един пример. Стефан Данилов. Стефан Данилов беше член на една от най-ужасните партии, по принцип БСП. Нали? Тя е дъщеря на БКП. Обаче Стефан Данилов беше уважаван от всички политически партии и всички политически играчи. Независимо, че той беше от бившата БКП, което, нали, носи отговорност дори за смърт на много хора. Не самата БСП, нали, но БКП, да. И така, и до сега съжалявам, че не е жив този човек, защото щеше да удари 2-3 шамара на някои хора, особено за темата Украина. И щеше да удари и такива индивиди, може би ще вляза политически в нещата, но такива индивиди като Корни нямаше да могат толкова свободно да се перчат, нали? Защото, както казаш ти, Иване, перото в газа не те прави пълн. Така е. Тази тема, ако имаме още нещо да кажем, да казваме. И мисля, че доста може да коментираме още по темата за артистите, за това, което вземат в обществото като мнение. С Копаня си говорихме по проблема с Македония, защо артистите от двете страни мълчат. Да. Какво се случва и в крайна сметка всички тия неща, които не заобикалят, за разграничаването от артиста, защото човека е човек, т.е. нищо човешко не му е чуждо. Наистина, колкото по-голям артист си, толкова по-голяма отговорност вероятно носиш, но в световен план виждаме, че нещата и там се размиват, така че доста е тежка нашата професия и въобще, нали, артистите, и ние имаме своите слабости, които в някакъв момент ни пробиват и така издишаме пред обществения си образ. Но това е положението. Малко са тези артисти, които успяват да се... Аз за мен един такъв, може би, е някакъв идеалистичен образ, но смятам, че Киану Ривз, може би, е един от тези артисти, световен план, които са успяли да останат земни, да останат при хората, да бъдат благородни, независимо от всички тъпоти, които им случва, защото има жестока съдба. Да. И така, може би за това е. Но това е много трудно, според мен. Така че тази тема можем да се дискутираме, да, ние колкото си искаме, и всеки ще бъде прав в някаква степен. Но това ще оставим отворена тази тема, за да може и слушателите нашите на свободно пътуване, пътувайки с нас, пък те да кажат собственото си мнение. Това е най-добре, да имаме и обратната връзка. Но, Ванка, за да завършим наистина, вчера имах малък спор с хора, които гледахме Майкъл Джексън. И казвам, Майкъл Джексън, еди си, какво си Майкъл Джексън, еди си, що си? И казвам, имаш ли си представа какво е да си Майкъл Джексън? От 5 годишна възраст теб те карат, ти не можеш да си играеш с децата, не можеш да си в някаква близост с никой. Най-близкият човек ти е охраната. Нали? Ти представяш си какво е това да си Майкъл Джексън? Ти не си нормален човек. Ти какво бреме? А ти искаш да имаш най-нормалните неща. И така че, нали, много е важно не само днес, по принцип, да влизаме в обувките на хората и да не ги осъждаме. По принцип, нали, да не осъждаме никой. Да, абсолютно така. Но за това, че може би ще отворим друга тема. Освен ако не са направени някакви много тежки неща.
Да, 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 да. Всичко, което правиш на тази земя, трябва да не наранява другите хора. И да носиш отговорност за действията си. И, да, да. И не според само според законите, а и според моралните такива. Завършваме ли да кажа нещо? Да, да, всички? Ай, ай. Хора, ходете на театър не само в... Не само когато Джон Малкович е тук. Да, бе, да, исках да го кажа и аз. Кажете по още нещо, защото искам да кажа още нещо накрая. Еми, ако ви се струва много да продадете бъбрика си за представленията Джон Малкович, винаги може да ни гледате нас, да се поинтересувате, всеки има своите проекти. И ето, така. Ето, айде ще сложим линкове в всичките неща. Ето, Ванката играе на 13.2 в София, IM Studio. Ще сложим линкове от представления, които следват. Виктор играе Бременските музиканти на 25 февруари също. Виктор играе доста. Аз на 18 февруари играя Забелязано в Благоевата Ладине. Аз на 11 играя Колко е важно да бъдеш сериозен. На 14 играя Панир на суетата, така че заповядайте, ето, приятели. Абе, браво. Кога? Какво става с твоите стендъпи? Нещо ги спря. Няма ли? Ще говорим. Добре. Така. Игор ще завърши, но аз все пак съм длъжен да кажа. Ако има някой влогър, който не ни харесва и иска да го покаже това, нека да го покаже, нека да го направи пред всички и да знае, че ще има специално видео за него, в което ще го изям. Добре, последно само да, Викторе, това ще ни спечели много фенове. Чакай. Да, там вървим. Е, това исках да му пусна. Ква, да. А сега... виждам, че вървиме към края, но последно искам да ви кажа, Джокович спечели 22-та титла на, в живота си на, на всички тоест, турнири, като цяло, които са на ATP, мастерсите, спечели нещо, което никой, освен, нали, разбира се, Надал, но в Джокович има много повече успехи и може би защото е балканец, не го така, не го... Ето той игра с грък. Не, той като цяло в световния тенис, защото, например, има хора, които са успели, на половината от него, но ги възхваляват много повече, отколкото той. А той, може би, ако беше роден на друго място, в Швейцария, например, щеше да е най-великия. Но Джокович, интересното е при него, че аз много харесвам, но ситуацията с ваксините беше много интересна в Австралия. Те не го допуснаха да играе. Една година след това отива обаче и прави спечелен титлата на Australia Open. Но сега, какво забелязвам в социалните мрежи, антиваксарите отново се появиха. Те са тук. Да, те са тук. Те са като феникса. Излязаха. Но и това, което забелязвам, което ще бъде тема на следващото наше събиране. Да чуем. Да се подготвите и вие, да, и нашите... Да се подготвим! Да, и вие, и нашите слушатели, ще бъде как работи пропагандата. И как едни и същи хора са облъчвани от една и съща пропаганда и вярват в едно и също. Например, че има chemtrails, че ни тръват с ваксини, че Русия е майка на всичко и така нататък. Пък от другата страна имаме съвсем различни погледи. Че Европа всички са геове и ние няма да се размножаваме, че норвежците ще вземат българските деца, като че ни други деца няма. Не, това е много интересно, защото ще го докараме до смях, разбира се. Ние ще го, така че проверете в интернет. Да, истина, нека... Да, проверете в интернет какво може да коментираме. Аз последно нещо за край наистина, ще ви прочета, за което попаднах, тук кои са ергените? Аз и Виктор казах. Абе, ти си Ергени, да, независимо от... Не съм, аз имам сериозна приятелка. Тя знае ли? Ясната ти ръка. Чакай само. Знае, момичето, бе. Добре, това е хубаво. Какво ще четеш? Да ви прочета нещо, тъй като текат много референдуми сега и референдумите трябва да бъдат забранени. Особено в болни общества. Общества, което даже психически болни, ако мога да кажа. Защото ако дадеш на народа да избира помежду лекаря и сладкаря, народа винаги ще избере сладкаря, защото дава сладко, а лекаря дава горчиво лекарство. А
всъщност кой е по-важния в цялата работа. Но, тъй като има референдуми... И... По-важния зависи. Лекарът винаги е важния. Лекарът е най-важния, но... Винаги е важния. Защото... Защото... защото да, ето, виждаш ли? Защото сладкарът ще ти докара диабет, където трябва да отидеш пак при лекаря, за да те лекува. Да се събират сега подписи за най-различни референдуми. И разбира се, организирани и инициирани, ето аз го казвам, Игор Дамянов, от идиоти. Нали? Тук пише, до всички ергени тук, Мирослав Милчев, аз казвам имена даже, във Фейсбук го намирам това нещо. Днес едно приятелче на 28 години е в Скоби ми се похвали, че откакто събира подписи за референдума, референдума, за който те събират подписи, е срещу еврото. Подписи за референдума, 5 различни жени са го канили вкъщи на следобедно кафе с сладкиш. С едната дори бил усъмнал, каквото и да значи. Това се случва само за 3-4 дни обикаляне из блоковете около дома му в квартал Казански. Извод. Подписката за референдум в защита на българския лев, освен, че обединява родолюбците в страната, дава шанси на самотни хора да срещнат своята половинка. Възползвайте се, нищо не губите. Тръгвам. Тръгвам. Започвам. Добре, това другия път ще го обсъдим. Пак да кажа, ако има някой влогър, нали? Бяга от микрофона далече. Дами и господа, много ви благодаря, скъпи приятели, че пътувахте с нас в споделеното пътуване. Ние бяхме Игор. Аладин. Виктор. И вълшебната лампа. Благодарим ви много. Много ви благодарим. Наистина, ако ни харесвате, последвайте ни в, разбира се, в Facebook, натиснете камбанката в YouTube, subscribe. Въпросът е да стигнем до колкото може повече хора. Ако не ни харесвате, пак най-над натиснете лайк, е така да дразните. Не, ако не ни харесвате, кажете защо и кого искате да изгоним. Да изгоним. А, така, да, това е много важно. Пишете в коментари всичко, което